Здравейте, казвам се Димитри и вие сте с Бека подкаст. Едно пространство, в което си говорим за това какво седи пред добрата фотография и за това какво остава след нея. Благодарим на Национален фонд култура, благодарим на фотосинтезис и благодарим на Роуд. Така че, наслаждавайте се, започваме и добре дошли. Така, в тази наша първа среща доста мислих за какво по-скоро си говорим и как да го говоря. И в крайна сметка мисля, че ще бъда автентичен и че ще си кажа нещата, за които искам да говорим, нещата, които мен ме вълнуват и за това какво е добра фотография, как да правим добра фотография и какво разбирам аз от добра фотография. Разбира се, в този първи епизод аз искам сега да подчертая, че всичко това, което чувате от мен днес, утре, други ден, другата седмица, по-другата седмица, чуете и видите, разбира се, в YouTube и Spotify, ще е нещо, в което аз вярвам. И то не означава, че всеки един от вас трябва да бъде съгласен с казаното или чутото тук. Доста мислих как да стартирам, как да започна, да обясна всичко това, което искам да кажа. И осъзнах, че трябва да започна със себе си. Аз се казвам Димитри Стефанов и съм визуален артист, документален фотограф, портретист, пейзажист и съм всичко това, което искам да бъда. И мисля, че за да правиш добра фотография, е необходимо да си дадеш първо свобода. Нещо, което в последствие разбрах и е трудно. Много е трудно да бъдеш свободен, когато искаш да изразиш себе си под някаква форма. Аз разбирам фотографията по два начина. Наистина разбирам фотографията само и единствено по два начина, анализирам я по два начина и я консумирам по два начина. Кои са тези начини? Според мен фотографията има връзки, според мен фотографията има мостове, които трябва да бъдат изградени. Според мен фотографията при всичко е нещо, което трябва да излиза отвътре навън и не обратното. Дали ако работим по дадена серия, по даден репортаж, по дадена тема, по дадена поема, е валидно да я направим отвън, след това да стане много наша и да я вземем вътре в себе си. Това е нещо много, много хубаво, много трудно и е много забавно. И втория начин, по който разбирам аз фотографията, е тази, която първо някакви теми те засягат, тук вътре, дълбоко, и ти имаш нуждата да изразиш себе си с фотографията. Тоест, работим отвътре навън. Аз съм човек, който прекарва, да кажем, последните 10 години от живота си в търсене на себе си. И това звучи клише. И е така. Само, че то работи за мен. Аз съм израснал в Мадрид, в Испания. Там съм се изучил, там съм срещнал за първи път фотографията, там за първи път срещам добрата фотография. И оттам започва реално моето израстване като персона, като артист, като фотограф, като баща, като съпруг, като мъж. Периодично се прибирах в България, за да работя по различни фотографски серии. Или есета, както искате ги наричайте. Макар че те имат малко, как да кажа, те се различават. Тоест, документалната фотография е разделена на няколко части. Две от тях е документална серия, пък другата е фотоесе. Двете неща уж са сходни, но всъщност не са толкова. Те са близки,
но не са еднакви. За едното се изисква да имаш едни умения, а за второто други умения. Ние ще се опитаме да стигнем чрез размисли, чрез анализ до това какво е фотографска серия и какво е фотографско есе. Какво е един добър портрет и какво е един добър пейзаж. И от какво зависи, кои са факторите, които са много така ангажиращи да погледнеш нещо и да кажеш: "О, вау, това е много добро." Мисля, че всеки един от нас носи в себе си една критика, която първо трябва да бъде обърната не към света, а към себе си. Много, много, много голямо значение е това да бъдеш критичен със себе си, особено правейки фотография и искайки да я покажеш там някъде в света. Света много често в това визуално изкуство, всяко едно такова, много голям процент от случаите не те приема или не приема твоята работа, и то е поради една единствена причина, и тя е, че може би там някъде сме стъпили леко накриво и сме правили неща, за да ги покажем на света, и той да се опита да ни разбере. А всъщност ние не сме наясно със себе си. За да бъде един фотограф, един visual storyteller, един концептуален фотограф, един портретист, един пейзажист, един моден фотограф, за да бъде приет или за да бъде приета неговата форма на изкуство, в случая фотографията, е задължително да бъде наясно със себе си. Как човек става наясно със себе си? За портретистите, пейзажистите и за хората, които се занимават с мода, няма как да говоря, защото аз самият не мога да анализирам нещо, което самият не правя, но аз ще говоря от моята гледна точка и от това, което аз съм изживявал с тия години, които съм създавал фотографски истории. И започвам от далечната 2009 година, където за първи път се срещнах с документалния разказ. Направих една история, която се казва Not About Football. Тя е за един третодивизионен отбор в Мадрид. И аз снимах около 6 месеца целият процес на това какво е да излезеш на едно игрище футболно и да оставиш кожата си, буквално кожата си, да бъде свалена от теб и да отидеш и да играеш или да участваш в нещо, което е колективно за благото на всички. Тази история беше добре приета, и там научих много. Там научих какво е бекстейдж, там научих какво е да правя портрети, там научих какво е да снимам движение, там научих какво е да снимам сълзи, там научих много неща. След което за мен лично със себе си не ми беше достатъчно някак си. И аз тъгувах за моята страна, България. Тъгувах доста за нея и така някак си нещо ме дърпаше, защото аз от много малък израснах там, благодаря на майка ми и на баща ми, които реално ме взеха и ме изучиха там. Дължа всичко на тях. Ам, но истината е, че ми липсваше нещо, и понеже на някой, когато нещо му липсва, той се опитва да го търси. Аз мисля, че има два типа хора. Аз мисля, че съм от втория. Първият тип хора са тези, които имат проблеми някакви, говоря за фотографията, и те не искат да търсят решение. И втория тип са тези като мен, които искат задължително да имат проблеми или затруднения и искат задължително да разрешат тия проблеми или тия настроения, защото е много лесно да бъдем в зоната си на комфорт. Това за мен е било винаги грешка да подхождаме към нещата по този начин. Тоест има нещо, което ни галабицка наляво, надясно или ни побутва и така сме малко нестабилни и си казваме: няма нужда да се мъчим, нека да идем по нещо
нека да вземем или някаква позиция, която е по-лесната позиция и там няма това, няма, няма го този натиск, който да ни кара да намираме решение на някакви проблеми или за разрешаването на някакви фотографски истории, които искаме да разкажем, а всъщност те са много трудни и най-накрая си казваме, няма смисъл да го снимам това, защото не мога да се справя. Много е важно да искаме да постоянно да изпадаме в някакви творчески дупки. На мен така ми се случва постоянно, нон-стоп. Аз съм изключително искрен и честен човек. Аз постоянно съм в творческа дупка, но това много ми помага да се мобилизирам и да започвам да търся решение от това как да излеза от тази творческа дупка. И аз намерих една формула, намерих една формула, която формула гласи следното нещо: Хикс плюс Z е равно на 16, което е пълна глупост, разбира се, и се шегувам. Формулата е а, отиди и снимай. Не дей, чакай тази тема сама да реши проблемите, които имаш с реализацията. Вземи си камерата и направи първите стъпки. Никой няма да дойде да почука на вратата ти и да ти каже, виж, здрасти, аз съм темата, можеш ли да дойдеш да ме снимаш? Това никога няма да се случи. Това, което трябва да направиш, е да се стегнеш, да вземеш, както казах малко по-рано, апарата си и да излезеш навън в света и да започнеш да търсиш дори тази тема, дори да я нямаш в главата си. Много от фотографските серии, които имам, не са серии, които аз съм очаквал или съм мислил за тях, а просто са ме връхлитали. И когато нещо такова те връхлети, нали, стани през нощта и си го запиши, защото аз съм човек, който е изключително разсеян и днес ми хрумва нещо, но след 1 час и половина вече го забравям, затова се опитвам да го записвам или по-скоро някъде да го съхранявам, чисто дали в телефон. В крайна сметка, мисля, че много от всички нас използват техниката и тя е, т.е. мобилните устройства да записват някакви неща в Notes. Аз понякога си нося тефтерче, много обичам тефтерчетата и химикалките или лищетата и така си драскам понякога някакви неща. Но когато повечето теми, които съм правил, са ме връхлитали и после са ме оставяли и аз съм продължавал да ги търся, за да могат да бъдат добре развити. Мога да дам няколко примера. Историята ми за балета, историята ми за смъртта, погребенията в северната част на България, историята ми за наркозависимите в една наркокомуна близо до София, до Герман, в общежитията на Плевенския затвор и по последната серия, която в момента работя, пропуснах Колта 70, което е за тежката промишленост и за тецовете в нашата страна. Но това са теми, които може би по-натам или по-нататък ще се опитам така леко да влеза в тях, за да можем да си направим представа за какво говоря реално. Също така много си мислих за този първи епизод, какво да бъде, как да го представя реално. И си дадох сметка, че има едно изречение, което не е назубрено и е мое изречение. И то е как да разказвам или как да показвам фотография без да я виждате. И мисля, че ако можем да си представяме някакви неща, когато някой ни говори или четем нещо, чисто да ги визуализираме естетически и не само, мисля, че сме на добър път. Когато чета книга, когато чета поезия, когато чета Библията, аз мога да си представя фотографии. Аз виждам в фотограми цялото това нещо. Моята работа днес, утре, в други ден, в следващите епизоди, в следващите ни срещи е да се опитам да ви разказвам за фотография, без да ви я показвам. Което всъщност се оказва нещо много трудно, защото никога не съм се замислял за това как някой може да приеме нещо подобно. Но връщам се сега малко за себе си, за да може да имаме контекст за цялото това нещо, за нашите разговори. Аз се занимавам с visual storytelling, разказвам истории. Много дълги години разказвах истории, които са документални истории, след което
мина един период и започнах да разсъждавам много по-дълбоко, много по-отвъд фотографията. Аз съм, а, аз съм документален фотограф из едно начало, да, но всъщност това, което искам да ви кажа е, че в момента нямам абсолютно никакъв интерес личен да правя документална фотография на нещо съществуващо, а по-скоро искам да създавам неща, които да имат документален привкус, така че в следващата ни среща, предполагам, ще ви запозная малко повече в дълбочина за това, което искам да споделя с вас. И доста дълго време си е, рефлектирам и си мисля и си разсъждавам по себе си и по нещата, които съм правил. Нали, всъщност какъв фотограф съм аз? Този, който разказва историите, които вече са там, съществуващи, но дава малко от себе си. Не малко, една голяма част от себе си, разбира се. Или искам да бъда този фотограф, който създава неща, които не са видими. И аз мисля, че документалната фотография, чистата, класическата документална фотография е нещо много красиво. То е нещо много трудно. Обаче последните години се запитвам или си задавам въпроса какъв фотограф искам да съм или какъв фотограф съм. И всъщност аз обожавам документалната фотография, обожавам да я гледам, обожавам да я коментирам, обожавам да я курирам, обожавам да я секвенцирам, обожавам да й давам форма, но всъщност нямам абсолютно никакъв интерес да я правя, да я създавам. Това не означава, че не я харесвам или не я обичам. По-скоро няма как да се отречеш от нещо, което ме е изградило като фигура в фотографския свят. Но пък години по-късно, а, според мен винаги съм според мен винаги е много желателно да има една еволюция. И фотографа, визуалният артист, художник или каквото и да е там, човек, който се занимава с изкуство или по-скоро човек, който създава нещо, да гради и да израства. И аз мисля, че израснах до една точка, в която съм на един кръстопът и аз трябва да взема някакво решение дали искам да продължа да създавам или по-скоро да давам от себе си в теми, които са намерени и са съществуващи, или просто искам да тръгна по един друг път и да създавам неща или фотографски серии, които всъщност не съществуват, а аз самия съм режисьор на този спектакъл и аз взимам решения какво и как да се изиграе на сцената, когато дойде време за премиерата. И мисля, че аз нямам интерес към тази фотография аз да я правя. Документалната, тази, която разказва истории, имам интерес към това да създавам истории, които не съществуват и, и по-скоро да се опитвам да облеча не само с фотография, дори малко с думи, нещата, по които работя. И сега ще ви задам един въпрос, който е изключително важен и то е следния. Фотография и думи или само фотография? Или много фотография и малко думи, или много думи и една фотография? Тези въпроси си ги задавам от 2011 година насам. И стигнах до отговор за себе си и то е, че всяко нещо с времето си, всяко нещо изисква това, което изисква и както обичам да казвам, if you know, you know. За мен беше чест, изключително голямо удоволствие и много трудно да запиша тази първа среща. Много е трудно, защото гледам в една камера и тук има още една камера. Но пък почвам да свиквам. И когато говорим за фотография, мисля, че ми пада пердето и ще бъде един много добър подкаст. Така че чакам ви следващия път. Чао! За мен беше удоволствие. Адиос!